Казвам се Илияна Лазарова, актриса съм последните 20 години и майка. Аз съм от хората, които ежедневието ми е много завързано и аз ходя много вързана, спортувам. И реално в огледалото не можах да разбера, че имам някакъв проблем, но това го видях под душа, когато се къпех и виждах огромно количество коса. Започна да се случва всеки ден, при всяко разресване на косата падаше огромно количество коса и това много ме притесни. И на 100% бях убедена, че е свързано нещо с COVID. Пробвах всякакви бабини съвети. Всичко от чесън, на лук, маски с зектин, маски с сало палмето, но почти нищо не помогна. Един ден, както се мъчех с проблема вкъщи с поредната маска, си казах, би трябвало да има клиника или доктор, който да се справи да таргетира точно такъв проблем. Необичайният дерматолог. Влязох в интернет и започнах да се ровя, като съвсем сериозно си мислих, че ще намеря решението някъде в чужбина, клиника в чужбина, примерно. Но първото нещо, което ми излезе в интернет е Лилия Трихология. Започнах да чета за тях и казах, нямам какво да губя, освен да си запиша час и да отида на една консултация. Като дойдох в клиниката, не знам, бях убедена, че ще ми помогнат. Не знаех как, кога това ще се случи, но имах доверие в клиниката. Обърнаха ми внимание и бяха много мили и любезни. Обясниха ми всичко подробно. И когато ми потвърдиха, че всъщност проблема ми е свързан с COVID, това, което те видяха на трихоскопа, тези възпалителни процеси на скалпа, някакси се успокоих. Когато имаш диагноза, вече предполагам, имаш и решение и това ме успокои. Детокс терапия започнах, на която се налагаше да идвам в клиниката, както и в домашни условия да правя някои неща с продукти и грижа за скалпа. След половин година, дори по-малко, косата спря да капе напълно. Имаше един момент, в който тя рязко спря да капе. Даже се очудвах, аз трябваше да нося количество коса при всеки един преглед, за да покажа на докторите колко коса е опадала. Спомням си, че имаше един момент, просто в една салфетка донесох 10 косъма и казах, само това успях да събера от сифона, нали? Всъщност до така степен беше спряла да пада косата и бях безкрайно щастлива от този факт. Както вече казах, тук попаднах по интуиция и бях убедена, че ще ми помогнат, но освен моята интуиция, тяхното отношение към мен самата, те приеха проблема като свой личен и това ми вдъхна доверие и затова продължавам и да идвам, както продължавам да водя и децата си тук, когато имат проблеми свързани с скалпа. Бих препоръчала на всички мои близки приятели с проблеми Лилия Трихология.